Здравейте хора, аз съм GameBG и днес ще снимаме на Clash of Clans. Да, виждате, преди не бях пуснал Барбериана и сега ще пробвам да събера 54 джема и ще го джемна да става на трети. Така. Ето. Така. Ще напишем кажете хи на YouTube, на тубата. Кажете хи на тубата. Хора, може ли ми обясните в коментарите какво беше? Забравяйте това, ще го изрежа. Така. Ще се върна след като намеря някой за... И да, хора, този го нападаме. Така. Пускаме дракона и пускаме гоблините. Гоблините ги пускаме всъщност и е тук да вземат тъмния елексир. И сега пускаме гоблините където ми падне. Така. Все пак една звезда. Добре. 120 тъмен елексир екстра. Добре. Never. Хора, ако има, пишете долу в коментарите клана ви, може да влеза. И така сега правя драконите с реч. След малко се връща. Та-дам! Тук съм хора! Омага! Защо? Как? Уау! Защо стана така? Хора! Ето! Нападайте, ма! Тук сега ще пуснеме. Нападайте. Хора, пишете ми в коментарите. Отново казвам. Пак това. Пак клановете си отдолу. Ето го, моя Смага Кинг 2. Първия клан на Смага Кинг се препълни. Препълни се, но сега е с 45 хора. Вижте, ако не гледате ако гледате Noob Cleaver, и някои хора ако го не гледат, вижте го и кажете долу в коментарите дали е слаб или е силен. Той с гоблини само фарми. Пуснал съм това да се апгрейдва. После пускам и... После ще правя оградките, събирам за Dark Elixir Storage, пускам в паяс елексирите, това, пускам Уиз кулите, ще пусна тук до Хок райдерите и така. И това беше от мен, хора, надявам се клипа да ви е харесал и чао. Това аз бях GameBG и довиждане пак.